Здравейте, тиктокаджи, здравейте, колюкоречи. Хайде, гурбечиите в Австрия пак удариха тотото. Там тези, които са на минимални и ниски доходи под 2000 евра месечно, ще получат еднократна помощ от 100 евра за енергийни нужди. На тези, които са на социална издръжка, тези пари ще им се внесат автоматично по сметките, а другите трябва да подадат молба за получаването им. А войната в Украйна е затвърдила господството на САЩ на оръжейните пазари в света. Допреди войната, Америка е държала 35% от продажбите на оръжие в света. След започването на войната този процент се качва на 45%. Значи всяко второ оръжие в света е произведено и продадено от Америка. А ние си правим сметки, че Америка иска да спре войните. На хората държавата им се издържа от това. А пък наистина, ако някъде успеят да спрат войни, трябва да се знае, че искат да подпалят някъде другаде. Та доставките на американско оръжие за страните от Европейския съюз е скочило с 200% само за последните 2 години. А иначе вчера малкият ортак на Доналд Тръмп, Илон Мъск, поиска незабавно излизане на Америка от НАТО. Той каза: няма смисъл САЩ да плащат за отбраната на Европа. И затова в най-скоро време трябва да напуснем НАТО. Ние нямаме кяр от тая организация. Една военна организация, която само и само е създадена за да защитава интересите на Америка. Айде, кажи ми ти, който гледаш това видео, какви европейски интереси е защитила НАТО? Освен да се юрва след Америка и да я подкрепя в войните, които започват тук и там из света. След това европейските държави обират пешкира с бежанците. Колко бежанци е приела Америка? Колко бежанци са успели да стигнат до Америка? Обаче след тези думи на Мъск, нашата фон дер Лайнер скокна като ощипана мома и каза: европейските ценности, демокрация, свобода, законност са в опасност. И ние, европейските държави, ударно трябва да започнем да се въоръжаваме. Да ти кажа, братко, тия в Белия дом много добре си играят картите. Америка продължава да печели милиарди, стотици милиарди от оръжия. Русия щела да нападне Европа и нямало кой да я защити. Общото население на Европейският съюз е към 450 милиона души. Сред тях има най-малко 5-6 държави, които са сериозни производителки на оръжия. Такива като Франция, Норвегия, Швеция, Германия и други. Сега, Русия защо да напада Европа? И ако я нападне, какво? Докъде ще може да напредне? След като за превземането на едно село в Украйна воюват с седмици, докъде може да напредне срещу войски на Европа? Според мен Европейският съюз сама трябва да разтури тая организация НАТО и да си създаде една своя собствена армия. Армия на Европейският съюз. Прекалено много се доверяват на американците, а ония си играят с Европа както си искат. НАТО, тази организация от самото си създаване работи само за да защитава интересите на Америка. Ако излезе от НАТО, айде, Европа няма да има кой да я защитава. А кой ще защитава Америка срещу Китай в една евентуална бъдеща война? Никой не знае докъде е напреднала военната технология на Китай. И ако започне една такава война, американците могат да бъдат много лошо изненадани. Америка дали ще успее да се справи сама с Китай? Население от милиард и половина души и една държава, която е технологически доста напреднала. Китай не е оная държава от преди 50-60 години. Наскоро китайският лидер беше казал: притискат ни много сериозно, искат да ни вкарат в война, но ние като нация сме готови за всичко. Даже и за война. Американците това си го знаят много добре. Просто блофират много умело, за да притиснат Европа. Ако напуснат, ще бъде ли Америка това, което е сега? Те започнаха куп войни, взимайки държавите от НАТО зад гърба си. Взимайки тези държави зад гърба си и измивайки кървавите сърце с тях. Видите ли, всички европейски страни са с нас в тази война, значи ние сме правата, справедливата страна. А нашата Урсула говори за едни 800 милиарда евра, които трябва да се изхарчат за въоръжаване. 800 милиарда евра. Знаеш ли колко държави ще стъпят на краката си с едни такива пари? Та сега вместо да се инвестира в образование, здравеопазване, социални проекти, парите вече ще ги харчат за оръжия. Нормално, достъпно, качествено образование за никой, здравеопазване, както е в Америка, и тонува. Ако имаш милиони, ще се изучиш, ще се излекуваш. Ако нямаш, взимаш си една туристическа палатка на промоция и улицата е там. Та нека да се помолим нашите европейски управници да се съвземат. Амин. Кажете и вие амин. Велики им се вразумят. А на вас живи, здраве и до нови срещи.